Kvo prajte, Ej, večo? Mnogo si hubava, mnogo si hubava, tari Katka, si jaz teb te poznavam. Ej, mraz, niko mraze, samo da Ej, se as vidim na pa teb, stoji. ne, as ne te puskam. Mori, kade ti je kamerata, bebo? Eto ni, eto ni. Bebčo, as na teb Mnogo te te upi. poznavam, bebčo, mnogo te poznavam as tebe, dobre te poznavam as na tebe. Нали бяхме на кафе заедно, бе? Не, Да го махнем. аз в туалета се серев, ти ядеше. Аз на тебе те познавам, бебо. Ти много Само беше да си го гладна кати тази от това вечер. някъде. Тази вечер ти много беше гладна. Аз тебе те познавам. Как си, бебче? Добре ли си? Не, не съм добре. За какво? Ма какво ти е? Виждам, че си добре. Нямаш някаква болест. Ни си от мастето. Значи не трябва нигде да идваш. Ти си много хубава и тарикатка за бяла коса. Ямбаулия. Как се Тарикатка казваш? да Как се съм. казваш? Как се казваш? Ток, крава ли е? Илина. Натурал ли е това? Бе, каква крава, бе? Куче, куче! Е, извинявам се, аз помислих, че е крава църно-бяло, разбираш. Това натурал ли е? Натурал ли е? Я влез в Кой дали е шкалата, има натурал, тук да бе? се видим, Бе, дали е това натурал. кравата, Аз... кучето, как се казва? Натурал ли е това? Ритко съм го кръстила специално за теб. Ей, Штрек. Ти ми приличваш на Штрек? О май гад. What the fuck? Кела готин. Добре, кажи ми... Само да виждам нещо, моля ти се. Ти имаш много хубав Мики Маус. Мики Маус ка отзад Абе, се знам чуш. ти, аз ще имам много хубав Мики Маус, ама ти приличваш. Чакай. Ти снимаш ли нещо сега? Дай обърни камерата да те виждам по-хубаво. Да, снима. Абе, дай да те видам, обърни камерата така, право обърни. Обърни ма камерата по-хубаво. Няма бе, няма. Чакай, колко хора го гледат бе. И права штрек, живи господи. Ритко, Ритко! И с очила, и без очила, същия простак ще си оставиш. Сестра му на штрек! Я пронайдем сестра му на штрек! Сестрата на штрек! Къде си до сега? Всички те търсихме. Аз едва и те найдех. Аз ще добия награда за тебе. Пронайдехте, сестро. Сестро, пронайдехте. А ти как си? Здравей, сестро, пронайдехте. Пронайдех, знаеш ли колко хора те търсиме. Леле, иста си, сестро, покажи се. Сестро на Штрек, покажи лицето хубаво, леле, сестро, къде беше? Къде се криеше до сега? Не мога да повярвам, ще те намерих, за тебе ще добия 1 000 000 евра. Сестро, покажи го лицето хубаво, да се смехуваме всички хора. За какво ти не си зелена? За какво не си зелена, сестро? Много приличваш. Иста си като Штрек, сестро, през името как ти е? Штрек, штрек, осана. Чуй, бе, чуй. Аз Бепчо, поне не мога мога да аз тебе приличам да... на нещо. Ти на нищо не приличаш. Аз приличвам на Лайно, сестро. Ама ти приличаш на Штрек. Вися, Исто си уме, като сестра му. Уме, Айде, бегай сега, готово те найде. Готово сега те обявуваме. Море, шо направ я запусте в Штрек, на сестра му на Штрек, я на... Беля да я вземи, кая найде в кая запустев, как ова камене баш ми падна. Беля да я вземи.